Нова идея за такса рецепта взриви пациентските организации, които са категорични, че такава не трябва да се плаща. Фармацевтите обясняват, че работят на загуба, когато отпускат лекарства, за които касата плаща. И за това е доводът да има малка такса, която пък би намалила наценката на останалите медикаменти. Все още не е ясен моделът, който да изчисти формулата, която да е справедлива за всички. Българският фармацевтичен съюз предложи такса рецепта да се плаща на аптеките всеки път, когато се купуват лекарства с рецепта. Предложението мина през парламентарната здравна комисия чрез проекта за изменение и допълнение на Закона за лекарствените продукти в хуманната медицина. Пациентски организации се обявиха против това да плащаме, когато фармацевтите ни помагат в аптеката. Междувременно Министерството на здравеопазването предвижда създаването на национална аптечна карта, която ще отчете потребностите на различните населени места и достъпа им до лекарства. Предвижда се търговците на дребно да бъдат стимулирани да откриват аптеки в по-малките населени места. Именно създаването на аптечна карта се очертава и като още една спорна тема за парламентарната здравна комисия. Според Асоциацията на собствениците на аптеки не е необходимо да се създава национална аптечна карта. Предложението за създаване на подобна карта идва като опит за решение на проблема с липсата на аптеки в малките населени места. Отново пациентски организации обаче заявяват, че това е най-вече демографски проблем. Според сдружението Заедно с теб, административното разположение на аптеките с помощта на национална аптечна карта ще затрудни пациентите и свободният им избор на аптека. Да има или да няма такса рецепта и какво ще постигне Националната аптечна камара. По темата тази вечер ще говорим с Антон Вълев и с Пенка Георгиева. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Всъщност идеята да има такава такса дойде от Фармацевтичния съюз. Аз знам, госпожо Георгиева, вие ще кажете не е справедливо, обаче ако наистина довода е, че ще се намали наценката на свободно продаваните лекарства, тогава няма ли логика? Тази версия с свободно продаваните лекарства се появи тук последните дни. Каква е логиката ние да плащаме 2 лева, а те да намалят наценката, която за лекарство над 30 лева е до 25 лева? Има ли логика? Няма. Лекарствата по-евтини, не ли? Няма да станат. Значи те няма да намалят да направят такова намаление. Това е заблуждаване на обществото. Добре, господин Вълев, обяснете тогава защо... Не знам всъщност, трябва или не трябва да има такава такса. Тя в момента се плаща от каста, нали така? Сега, трябва да сме наясно, че в момента такса за обслужване на рецепта има само при така наречените нулеви или 100% за които каста плаща. Това като пари представляват около 75% от оборотите на аптеките по здравна каса. Тоест, ако една аптека теоретично прави оборот около 100 000 лева по здравна каса, то 75 000 лева ги дава, след това ги получава като 75 000 лева и получава само 2 лева такса, включително ДДС-то, т.е. 1 лев и 66 стотинки на рецепта. Не на лекарство, не на бройка кутийка, а на цялата рецепта, каквото и да пише в нея. Добре, т.е. ако правилно разбирам, предлагането на лекарства, които каста плаща частично или изцяло, излиза на нула за аптеката. Наколкото го взима, на толкова го продава. Излиза на нула от гледна точка на приход-разход сума, именно. Но е на загуба, тъй като издръжката на персонала и кредити, които се взема за да създадат тези пари, ги плаща аптеката. А печалбата от свободно продаваните лекарства покрива ли този разход? Да, но има едно правило, че една дейност не трябва кръстосано да субсидира друга. И какъв е сега тогава логичният ход в тази ситуация? Да има ли такса рецепта, Нашето предложение е съвсем различно. Ние предлагаме да се смени цялостния систем на образуване на цени на лекарствата и на остойностяване на фармацевтичните услуги. Така както като отидете при нотариус, вие плащате една държавна такса и тя не зависи от това какво пише в нотариалния акт. По същия начин нашето настояване е фармацевта да получи една такса за обслужване на рецептата за фармацевтичната услуга, независимо колко струва лекарството. Защото в момента системата е основана върху наценки и формално, ако трябва да спечеля повече, аз ще гледам да ви продам колко се може повече лекарства и измежду тях, ако се може, по-скъпи лекарства. Тоест, пазарна логика.
Да, но ние искаме да извадим аптечната система от чисто пазарната логика и да я върнем обратно в системата на здравеопазването, тя да представлява така наречената преотстъпена държавна поръчка. Тоест, правилно ли разбирам, че вие предлагате пациента да плаща тази такса, но наценката на лекарствата е по-малка? Има две системи. Едната казва, че има само такси и няма абсолютно никакви наценки върху лекарствата. И втора система, немската, която казва, че има една много ниска наценка, която защитава финансовия интерес на инвестицията. По-скоро да можете да си платите лихвите към банките, около 2-3%. И една такса за фармацевтичната услуга. Реално пациента ще си купи лекарство толкова, колкото е купено от аптеката, на същата цена, с една много нищожна наценка или без наценка, и ще плати на фармацевта за извършената услуга, консултиране, отпускане, надписване на лекарство. Всичко това, което фармацевта прави, независимо колко струва кутийката. Хубаво, значи логиката към какво води? Кое ще е по-изгодно за пациента, ако трябва чисто финансово да го погледнем? Ако плаща една минимална такса, наценката на лекарствата е по-малка, или ако не плаща такса и наценката на лекарствата е по-висока? Значи фармацевтите се опитват да манипулират обществото. Какво означава консултиране на такса рецепта? И въобще консултиране на рецепта. Рецептата са лекарствата, които са изписани от лекаря. Лекаря е този, който е преценил какво лекарство трябва да се даде на пациента и съответно му е изписал рецепта. Тоест фармацевта в момента по действащите закони е длъжен да отпусне същото лекарство. Ако тоест, го той няма обаче в 2, 3, 4, 5 аптеки в един квартал, тогава се обажда на лекаря си и лекаря му го заменя с друга рецепта. В момента закона казва така, фармацевтите нямат право да заменят лекарства по рецепта. Ето това всъщност ние предлагаме да се промени. Навсякъде по света, но не и в България, фармацевта има право да ви замени лекарството, особено в случай, в който вие искате да вземете по-евтин еквивалент. В момента българският пациент, дори един пенсионер, ако му се изпише едно лекарство за 120 лева, трябва да си купи лекарство 120 лева, нищо, че в аптеката може да има същото лекарство на друга фирма-производител за 20 лева. Въпросът е дали състава на... Абсолютно, говоря ви за същото лекарство. Нали сте чували за генерици? Така, едно така, и същото лекарство, произведено от различни фирми, има различни цени. Ако в момента лекаря ви предпише оригинала, фармацевтът е длъжен да ви даде оригинала, но това е само в България. Ако отидете в Сърбия, ако отидете в Германия, ако отидете в Франция, ако отидете в Англия, в богатите страни, където имат пари, всъщност е дадено по квалификация на фармацевта това е естествено право да направи генеричната замяна. Не е ли тогава това по-добре, което само казвам, да довърша. Това няма да стане, защото това се иска много отдавна. Ние като пациентски организации още преди няколко години сме го подкрепили, но по някакви причини, да речем лобистки, това няма да стане. И безсмислено е сега да се упражняваме върху финансовите възможности на пациентите, защото знаете ли какво се случва по селата? Защото аз наблюдавам и имам сигнали. Бабите, когато са с хипертония, когато трябва всеки ден да взимат по една таблетка, те си взимат лекарството през ден, за да пестят. Те пестят от своето лечение. Защото нямат пари. Вие знаете ли какъв сигнал имаме? Пациент с диабет от племенските села няма пари за автобус. Една седмица стои с декомпенсация и умира пред прага на ендокринологичната клиника в Плевен, защото е закъснял фатално. Защото не е имал пари за автобус. Точно това казваме и ние. В сегашната система държавата така е организирала нещата, че реално в малките населени места, където са тези пенсионери, няма аптеки. Няма значение какви хора живеят в малките населени места. Ама защо да се упражняваме върху пациентите? Защо да искаме... Защо варите само защо един елемент? Да плащаме такса рецепта, за да осигуряваме финансовия комфорт на фармацевтите? Защо? Откъде на къде ние да сме жертви на това, че системата не е реформирана? Ама идеята е, госпожо Георгиева, ако има малка такса, да спадне цената на лекарствата от тяхното това наценка. Няма да стане. Ама това защо сте сигурни, това че няма да стане? Ама защото съм в системата от 15 години и знам много добре. Няма да намалят цените. Айде нека първо да ги намалят, да видим как ще ги намалят и ние след това ще плащаме. Отлично. Ние това предлагаме. Да се направи цялостна преоценка на системата, в която да се заложат всички тези неща. Генерично предписване, право на генерична замяна, преминаване от наценки към такси. Ние не сме казали, че трябва да стане изведнъж всичко. Нека да минат по този вариант. Първо да дадат генерично предписване.
Да поработим една година, да видим как работи. След това да ни дадат генерично заместване, когато все пак има търговско име предписано. Да го видим една година как работи. И да се подготвим постепенно, да анализираме. И вие сами ще видите всички, че естествено в един момент дори министъра ще каже, дайте да преминем към такси на обслужване, защото това добре, де факто е система по здравопазване. Добре, вие казвате два различни модела. Един с много символична такса и един с малко по-висока такса, но пък за сметка на това с по-ниска цена на лекарствата. Кой от двата модела е по-работещ, ако трябва да го приложим в България? Ако питате мен, от гледна точка на поддържане на системата да може да осигурява точно това, да има аптеки в малките населени места, това е цялост един комплекс от мерки, включващ и изграждане на националната аптечна карта, която казва районирането на аптеките как се случва, която казва какви задължителни услуги фармацевтични трябва да оказват тези аптеки и казва, че в малките населени места задължително трябва да има фармацевт в аптека, който да осъществява фармацевтични услуги. Националната аптечна карта казва, това няма да се случи. Няма ли реални предложения, как точно да стане, това е отчитане на дейност и замазване на очите на пациентите в следващата една година, която е предизборна. Добре, да направим така, че да има сега аптеки в малките населени места? Аптеки в малките населени места, работещ механизъм е публично-частното партньорство. Тоест, общините, кметовете, там където няма аптека, а те много добре знаят къде няма. И това с вкарването в закона за лекарствените средства в хуманната медицина на тази национална аптечна карта е едно безсмислие абсолютно, защото няма да отвори никой аптека с така разписания текст, както е в момента. И какво да направят кметовете? Да кметовете дадат могат да дадат помещение, могат да участват с таксите за регистрация, могат да плащат, примерно, нощна смяна на фармацевт, да кажем, в града, защото в селата няма да стане това. Там ще бъде само дневна, разбира се. И това може да бъде уредено законово. Ние сме направили проверка, нашите експерти има работещи решения. Това е начинът държавата и общините да застанат за тези хора, които нямат лекарства. При които GP ходи два пъти в седмицата за по един час и им носят лекарствата. За работещ ли е такъв вариант според вас, господин Вълев, ако кметовете в малките населени места предоставят на фармацевти безвъзмездно помещение или срещу някакъв символичен найем, да речем, да не е съвсем пък безвъзмездно, за да има отново аптеки насякъде, а не да се налага, както сме показвали в новините, хора да пътуват десетки километри, за да се купят дори най-елементарни някакви неща. Всичко това, което каза госпожа Георгиева и това, което казвам аз и това, което казват и колегите от Фармацевтичния съюз, са различни елементи на едно общо предложение. Общото предложение казва да преразгледаме цялата система. Тя казва, че системата трябва да бъде извадена от търговския елемент и да бъде превърната в социално-осигурителна. Т.е. система, която дава социални, медицински, в случая фармацевтични услуги. Това е комплекс от едновременно аптечна карта, регулиране единни държавни цени, регулация на аптеките на бройка, едновременно с това публично-частно партньорство, което и в момента не е забранено законно, но общините просто не хаят по въпроса. И едновременно с това преминаване към система на остойностяване от наценки, т.е. от търговски интерес към такси, което всъщност представлява фармацевтична услуга. Кой се съпротивлява на всичко това според вас? Но това се съпротивлява тези, които в момента са налапали цялата система. Това са определени едри фирми, това са едни играчи, които искат да монополизират пазара. Това са най-често големите фирми, производители на лекарства, които са обвързани с носители на лекарства, които са обвързани пък с вириги аптеки. Те не искат това нещо да се случи. Добре, това е къде е държавата тук? Държава България няма от 30 години. Е, много смело изказвам. И къде има държава? В кой сектор? Не знам, питам вие. Няма държава. Ако държавници имаш в България, още когато се правеше закона на Мими Виткова, се каза, че една аптека е собственост само на един фармацевт и не фармацевти няма са собственици. След това се махна. Още тогава се казаше, че няма да има вириги. След това се махна. Още тогава се казаше, че се върви към единни държавни цени. Веднага се махна. Половината от тези, които гласуваха против, бяха депутати, собственици на аптеки. Добре, госпожо Георгиева, според вас какъв е изходът от тази ситуация? Аз разбирам, че тя в момента изглежда като някакъв затворен кръг, от който няма излизане и май никой не харесва тази система в момента. Не на здравеопазване, говорим за лекарствената политика. Какъв е изходът според вас? Сега безплатно всичко не може да бъде, ясно е.
че ще трябва да се доплаща, ще трябва. Въпросът е как според вас е най-справедливо? Българина в момента доплаща най-много от Европейския съюз. Ние нямаме полезен ход. По-бедна държава сме, това ще продължи да бъде така. Ама българина плаща и малко за здравно осигуряване, ако трябва да сме честни. Ами когато средната заплата е 600 лева, а на Запад е 2000 евро, оттам идва. Не може да искаме много от малка вноска здравна. Точно така. Ние сме по-слаба икономика и трябва да се съобразяваме с това. И не сме съгласни на гърба на пациентите да се упражняват финансови интереси. В никакъв случай няма да го допуснем и ще бъдем до последно категорично против. Топката остава в полето на депутатите с приемането на текстовете покрай промените, също така и за националната аптечна карта. Ние ще продължим веднага след рекламите по следващите теми в предаването.